при вас в този път не издържахте за разлика от мача с Арсенал? Ами, нормално е. Доста е голяма разликата между нас и другите три отбора, въпреки че с Арсенал хвърляхме бомбата, така да се каже. Днеска не можахме така да се противопоставим по най-добрия начин. Има и обективни, субективни причини, но трябва да признаем тук класата на Базел. Изключително добър отбор. Те победиха и Арсенал в Лондон, така че имат много по-голем потенциал от нас. Във всяко едно отношение ни превъзхождат. Ние тук не трябва да правим трагедии, това говорим и в съвлекалната. Трябва просто да си извадим необходимите поуки, че имаме много, много неща още, които да подобряваме, за да ги достигнем такива грандове, като другите три отбора, които са в нашата група. При нас така първото по време, това, което беше заложено като тактически план, почти на 99,9 го изпълниха момчетата, но второто по време така се получи една умора, която аз си обяснявам защо така се получи тази умора. Това е най-вече заради това, че нашите играчи имаха в неделя матч и в понеделник и вторник беше изключително кратко времето за възстановяване и виждате, че на няколко момчета им се схванаха краката. И просто има натрупана умора още от предишните матчове. Малко така с възстановяването сме по-зле. И може би оттам те знаят какво да правят, искат какво да правят, но именно това, което това изчерпване на физическите сили доведе до този резултат второто полувреме. Също така имахме проблеми с едни от най-добрите ни футболисти. Единият беше наказан, това е Ивайло Климентов, който при перфектен мач тук е с Арсенал. Така основна фигура в средата на терена и вратаря Дани Наумов. Знаете, най-добрият вратар тук на тази възраст в България. Аз не казвам, че неговият заместник е пазил лошо, напротив, момчето при хубав мач също. Но просто с тех мисля, че още по-добре, значително щеха да са по-добре нещата. По-труден ли беше този мач, отколкото първия в база? Ами, така се разви, просто самото развитие на мача. При 1-0 ние казахме, че не трябва да допускаме грешка. Там една... Сега, това е футбол. Миналия матч Преслав Петров беше герой на матча, вкара хубав гол, изравнихме, радвахме се. Тук напри една глупост отзад тръгна да подава една успоредна топка на вратара, която я пресекоха и там стана 2-0 и там ни пречупиха. Ние в Базел почти по идентичен начин протече матча с техното ритуално превъзходство, без чисти голови положения. Ни вкараха там един гол в последната минута от статично положение. Тук искахме точно по същия начин и ние да си изчакаме моментите, като както стана с Арсенал. Но тук днеска не се получиха нещата. Явно има много неща. Това са млади момчета. Трябва си търпение, трябва си работа. Още самочувствие им трябва така при разиграването, при отиграванията, при изгъстена, когато ни пресират високо. Но така неща имаме да подобряваме и ще продължаваме да работим в това отношение. Аз и друг път съм ви казал, че този състав, ние вчера се събрахме и направихме една тренировка в този му вид. 6-7 човека играят с Б отбора, 4-5 човека играят с U19, имаме от по-малки, от по-големи, даже ние може би сме единствения отбор, който играе. Днеска влязоха 6 или 7 момчета, които са набор 9-9. Те са фактически по-малки с 2 години от тук основния набор, който трябва да играе. Ние им даваме шанс, имат качества и това е трупане на ценен опит. Това е само още един матч срещу Пари Сен Жермен. Там какво може да очакваме? Там трябва достойно представяне. Аз съм казал, Пари Сен Жермен са с цяла класа и над Арсенал, и над Базел. Може да си представите каква е разликата. Изключително, изключително класен отбор. Изобщо няма да ни е лесно. Трябва да се подготвиме там по най-добрия начин. Това ще бъде на 6 декември. До тогава има 2 седмици. Трябва момчетата така по най-бързия начин да се възстанови, да се дигнат и психически, и физически. Въпреки че края на сезона вече знам каква е умората. Имат те, някои са играли тук по 25-30 мача за този полусезон. Доста им се хваща и Купа България играят, и първенство, и Шампионска лига. През 2 дена са мачовете. Сега се прибираме, утре се прибираме в Разград, в събота веднага имаме мач за първенство. Просто нямам време за почивка. Трябва да се дигаме и това е.